Пацо, аморе! Много се радвам да те видя. Аз също. Днеска ми се правят сладкиши, ще ми помогнеш ли? Малко съм заед, но заради теб. Мога да те откажа, градски сме. Уху! Ами добре. Слагаме пресилките и към кухнята. Айде тогава. Така, Вау! ето ни вече в основната кухня. Супер. В прилежен вид сме с пресилки, с шапки. Аз съм малката ученичка, ми е удобно с шапка. Днеска. Ами аз Десерт. исках да ме уча да правя канелони или пък джелато, нещо. Тя почна стъпка по стъпка. Значи почваме от тирамису. Окей, тирамису. Нещо за тирамисуто, знаеш? Какво представлява? Знам, че е с кафе и с бисквити. И не е малко. Маскарпоне? Да. Не знам какво означава. Тирамису. Какво означава? Това означава издърпаме нещо, събудиме, дай ми живот, стреляме на върха. Вау, харесва ми. Тераре изтеглям, су е горе, нещо. Понеже все пак богато на захари, на мазнини, на протеини. Уха. В нашия случай изтеглиме. Много хора казват, че е стар от времето на, кажем, на римляните, но за мен е след 60-те години, след военните години, понеже кафето навлиза така масово вече след Втората световна война. Измислено е в Централна Италия, други казват, че е в Венеция. За мен е важното, че е много вкусен десерт. Как се Най-важното е за един десерт, и то за италиански десерт, яйцата да са много пресни. Качествени. Шарника иззимам яйцата. Да, но трябва да са изчистени, после ги измиваш добре, така. Каймака, това маскарпонето, което е, също трябва да е от много висок клас. Да е мазно, да е хубаво, да няма примеси вътре. И това, което отличава вкуса на италианския десерт, примерно, е, че вътре има винаги поставя някакъв ликьор. В случая използваме ликьор от бадеми. И то от тия горчивите бадеми, които са амарени. Някакъв вид амарено, може да се използва и ликьор от орехи, да кажем. Но най-добре от бадеми, то горчиви. Амарено. Амарено, да. Всякакъв вид. Може да е бадемов ликьор. Така. Винаги почваме с течната част. Поставяме в миксера. В случая използваме 5 жълтъка, 1 цяло яйце. Това е за половин килограм маскарпоне. Както при пицата има 1, 2, 3, тук също използваме, почваме с яйцата, захарта и ликьора. Така. Колко лъжици захар? 100 грама, 120 грама захар имаме на 500 грама маскарпоне. Да. Това е 500 грама. Точно така. Сега ли се слага? Дигаме се уреда. След като стане на крем, тогава добавяме маскарпонето, там вече има една друга тънкост. Но за да няма този аромат на сурови жълтъци, добавяме на тънка струйка около 50 мл от ликьора. Сега, има много видове тирамисута, това е класическото. Това е на моя шеф в Италия, баба Джоана го е правила така, тя го учила, така ме учил той. Тук идеята не е да стане много гъст крем, да побелее. Да. Като даде твой ред, да помогнеш. Сега намаляме скоростта, много е важно за маскарпонето, когато добавяме него, скоростта да е бавна. Така добре ли? Да, добре. И добавяме една по една лъжица. След като се усвои това, което се сложила вътре, чак тогава добавяме. Как разбираме, че се усвои? Сега като стане хомогенна смес, още малко. Добре, добавяй. Намаляме. Окей. Леко усила. Така, вече ето го. Готов е това. Вау, чакай. Да. Това нещо, Вау, много добре изглежда. това ако има любими хора около теб, може да ме дадеш с пръща да си ближа това нещо. Така. За да сглобиме десерта. Една лъжица. Само една лъжичка. За да сглобиме десерта. Да? Така, спи малко. Малко ракия, къде си? В случая съм сложил коняк, защото да не сня. Да, тук вътре в кафето. Аз ще кажа колко. Сипай. Давай. Цялото ли? Окей, стига.
Така, разбъркаме го. Кафето трябва да е горещо. Да е топло, да не е студено. Тогава Добре. по-бързо поема Безфицата ли? пешкото. Да, така. Сега, слагаме на дъното малко крема. Така. Сега вземи една бешкота. Потапяше бързо. И, оп, готово. По-малко даже. Добре. Къде я слагам? Ще пия на две, в средата, долу-горе. И долу на дъното. Така. Как да я сложа? Слагаш както искаш. Може да е легнала, може и да е така. Така ще я сложим. Добре. Да може да сложим отгоре още крем. Окей. Да. Отгоре пак крем. Така, давай. По в края, защото ще има още една. Да. Ще трябва. Значи една до нея, една напред ще сложиш. A few moments later. Топ. Тирамисуто е готово? Може сега да го питаме. Отиваме горе, да. Айде. Айде. Браво. Добре се получи. Окей. Браво!